Оле, Галено, тихо ми пази, че като видях Борис Дели. О, леле, Боже! Хайде на бутилка, дай ми засилка. Ще се целува и ще се редува. Кой ще ревнува? Кой ще играе? Хайде на бутилка, дай ми засилка. Как се въртиме, как ще се делиме, ще изгориме. Хайде на бутилка, дай ми засилка. Ще се целува и ще се редува. Кой ще ревнува? Кой ще играе? Хайде на бутилка, дай ми засилка. Как се въртиме, как ще се делиме, ще изгориме. За Галена, моля натиснете 1. За Преслава, натиснете 2. За Борис Дели, натиснете 3. А за тримата заедно, натискайте яко. Хайде на бутилка, дай ми засилка. Ще се целува и ще се редува. Кой ще ревнува?